Здравейте, приятели! Аз съм Десислава Здравкова от агенция Алдес Имоти. Ние с моите колеги започнахме ударно новата 2024 година с много хъс и настроение за работа. Както знаете, брокерите от Алдес Имоти винаги се стремим да сме в крак с тенденциите на пазара за недвижими имоти, както и с тенденциите в ипотечното и жилищното кредитиране. Точно поради тази причина тази сутрин направихме една много ползотворна среща с представители на Пощенска банка, клона на Шишман, един от най-големите жилищни центрове на банката в София. С тях обсъдихме тенденциите за тази година в областта на ипотечното кредитиране и вярвам, че това ще ни помогне да предоставяме още по-качествена услуга на нашите клиенти. Благодаря!